Чудесна среща в чудесно време, с чудесни хора и най-вече с нашите чудесни деца от район Слатина. Искам само да поканя всички, които искат да учат сериозно, да бъдат щастливи, да пеят, танцуват, да се забавляват, да печелят първи места и златни медали. Добре дошли в 31-во училище! Аплодисменти!
Много силни аплодисменти. Нейните възпитаници и те днес ще направят за вас истинско слънце, такова под което те живеят всеки ден. Съчетание слънце. Thank you.
Стрич рисува децата, нашето знаме с три цвята. Цвят подир цвят подредени, бяло, зелено, червено. Грее на тази картина цялата наша родина. Зиме с върхарите бели, пролет с невяза шумени, смакове лете в житата, Собич рисува децата. На 65-та детска градина Слънчево детство. Моля аплодисменти за тях. А сега просто трябва да обърнете очи в тази посока, защото животът е това, което е. Защо да се задаваме въпроси? Thank you.
Аплодисменти! Обичам те, България! Това не е реалност благодарение на мен или на района. Всичко това е реалност благодарение на всички жители на район Слатина. Честит празник, слатинци! Имаме много стара традиция да празнуваме този ден. Аз съм много щастлива да видя всички вас тук и съм много благодарна на всички ви, на жителите, на директорите на учебните детските заведения, на родителите за това, че помагате, за това, че ви има, за това, че участвате, за това, че мислите, за това, че знаете и помните.
50-ти ден след Великден е един много важен ден. Деня на доброто, на мисълта за ближния, на помощта. Искам да ви пожелая да бъдете добри, да мислите за ближния и да си помагате един на друг. Честит празник! Аплодисменти! Аз нямам какво да добавя след такива хубави думи, затова ще ви оставя сън служите на тяхното изпълнение. Yeah.
Аз съм вина.